Здравейте! Днес реших да не ви показвам някакви техники за бродерия. Реших просто да ви дам няколко съвета, който всъщност дава на нас производителя. Значи изначално, преди да започнем да шием гоблин с маниста, изначално трябва да го закрепим на специална рамка. Искам да ви кажа, че не трябва да използвате гергев, кръгъл гергев. Ако използвате гергев, той трябва точно да е по размера на вашата картина. Или доста голям, или съвсем малък. Защо? Защото при бродерия, обяснявам защо. Защото при такъв вид бродерия, като използвате обикновен кръгъл гергев и примерно закрепвате плата е тук. Първото е, че можете да развалите рисунка, лицата, ръцете или нещо друго и да развалите сама схемичка, която ще се изтрие и която няма да можете да я видите после. Затова се използва най-добре голяма правоъгълен гергев или ето такъв голям стан, където закрепвате самата панама, щампа на специален плат и който го изпъвате. Изпъвате и става много хубаво. Стои всичко изпънато. Аз тук захванах още с специални спомагателни копчета и габърчета. И сега ми стои работа много хубаво. Много изпънато. Такъв стан ми направил свекъра ми. Благодаря му много. Много удобно. Значи това най-първо, което трябваше да ви кажа. Второто, което трябва да го знаете, след като работа ви вече завършена, като сте завършили до края, работа не се пере. Ако искате, може да избършете с влажничка кърпа самата маниста. Също така, като работата готова не се пере, изглажда се много внимателно на минимална температура през специална хартия за печене. Иначе, ако не използвате тази хартия, също рисунка, която нанесена върху панамата, може да се развали. Лицата, ръцете и каквото да е друго. Ако примерно картината ви е някаква природа, цветя или не знам какво се е друго, всичко също така може да го развалите. Значи тук виждате следващият рисунък, схемата как се бродира. Като свършвате редчето в направление дясно, слизате на следващото редче и вървите, съхранявате посоката в лявото и съхранявате начин на бродерия, техниката полукръст. И както виждате, той през цялото време си върви по един и същият начин. Има само няколко различни техники. Това се отнася към техниката за тегла, която се бродира също много лесно. Тя е обяснена също в тази схема. Малко е по-нагоре. Ето тя. Бродира се също, като казах вече, много лесно.
техника е за тегла, която ви показах в предишното видео. Надявам се, че разбрахте как се бродира тази техника. Исках да ви разкажа още за едно нещо. Това е за бродеря между лицата. Значи аз тук избродирах вече частично, както исках да ви кажа следното. Като ви се свършва редчето и върви напред, примерно реда ви се свърша тук, значи трябва да го шиете само този участък, където всъщност има схема. Като свършвате, като помните, не трябва да кръстосвате с конеца, с кордата отзад на бродеря, защото тя много свива самата картина и после става много некрасиво, много неприятно да я гледате. Затова най-добре тези участъци да се бродират частично. Примерно като тук ми се свършило речето. Тук ми се свършило речето. Аз го продължавам. И ще е само този участък. Като го свърших, завърших тук до шията, аз го свършвам. За да не го продължавам, ако го продължа напред, ми се остава мястото, което тук не е избродирано. Затова, за да ви върви по-равничко всичко, свършвате реда, почвате и така го запълвате. И го запълвате. Примерно сега ще го запълваме този участък. Тук от шията, от третото лице и до тази шия. И както избродирам, за да завърша това рече, ще почна да бродирам нататък. Още исках да кажа за тази икона. Тук има комбинация от два вида, от две техники, която са... Едната техника е полукръст, а втората е за тегла. Както вече казах, производителя ни рекомендува да се избродира от начало техниката за тегла, което вече съм направила. Защо? Защото ако избродирате от начало техника полукръст, после много ще ви е неудобно да бродирате техниката за тегла. Защото това става доста твърдичко, като се избродират речета, това място става много твърдо и не можете да вдявате после тук, като върви по-кръгло. Няма да видите хубаво схемата, няма да зашиете маниста удобно. Затова производителя рекомендува да шиете първата техника за тегла, а после всичко останало. Ако имате някакви въпроси, задължително ги задавайте. За днес е достатъчно. Благодаря ви за внимание. Хубав ден!